Pedro, normalmente tive um bom aos contactos, de uma vez, para que uma coisa que eu vi. Може би по-добре, при всички положения. Съвсем честен съм. Но след като резултат е 2-0 и то срещу Холандия, няма как да не съм доволен и няма как да ви отговоря по друг начин, освен да кажа да. Дано да ми повярвате, съвсем откровен съм. Не съм се замислял въобще, даже не знам и точния брой на точките в групата. Девет. Не нашите. Става въпрос като класиране. Не е това нещо, което ни интересува и което трябва да мисля. Заповядайте за още въпроси. Българските медии, след това с удоволствие ще отговорим и на нашите гости от Холандия. Още български представители на медиите, заповядайте. Че тая победа? Тя самочувствие ще даде. Въпросът е колко самочувствие ни е нужно от тая победа. Да не вземем прекалено много самочувствие. При всички положения обаче 2-0 срещу Холандия ще ти даде самочувствие. Трябва да видим колко точно ни трябва. Милен Печев, заповядай. Не. В Глезена има контузия, стар проблем негов ми казаха, но какво точно е не знам. Контузия в Глезена, трябва да се потвърди в следващите часове какво е състоянието точно. Но е в Глезена контузия, заповядай. Едва ли генерални изводи сега тук ще, може да се извлечат и едва ли ако ги извлечем, ще ги кажем пред медиите точно в детайли, но позитивните неща ще бъдат много повече. Де си Джерманска България, ОНР? Аз съм сигурен в това, което говоря пред вас. Винаги има критики. Чувам, че и към треньора на Холандия има критики. Няма треньор на този пост, към който да няма по-различни мнения. Аз съм сигурен. Аз и хората, които отговаряме за това нещо, гледаме мачовете и коментираме и знам как мислят тия хора, знам как мисля аз. И съм сигурен, че тия хора бяха най-подходящите в момента. Със сигурност има още поне 10 имена, които заслужават да бъдат в националния отбор, но на нас ни трябва точно такива. Това, което искаме първо да направим в този отбор, това са ни хората. Аз съм сигурен в това нещо. Няма 1% друга мисъл. Кой какъв е, откъде е, на колко е години, в кой клубен отбор е, на кой е син и така нататък. Както искате, така вярвайте. Кой ви го каза това? Вашето. Кога станаха и тактици? Истината е, че тактически наистина стояхме добре първото по време и наистина това, което ние си го представяхме и се опитахме да им го предадем на тях, чрез видеоматериал и разговори тази седмица, се получи и то доста добре, бих казал. Questions from Dutch media, more than welcome, please. No questions? Okay, we must continue with Bulgaria media. Не. Аз даже не съм го и прочел това. Надъхването е друго при нас. Или поне се опитваме да бъде друго надъхване. Ако е така, наистина, може би само ми е помогнал малко, но не е това основното. Други надъхвания ни трябва. Последни въпроси. Заповядайте, TV Plus. Вижте, поне 15 години ще взема. Такива епизодични победи на добри отбори в Европа и света сме правили. И след това
след изиграни няколко слаби мача, пак почваме да отписваме тая квалификация за сметка на другата или пък да го отдаваме на плотна случайност. Четири лагера сме направили с тия момчета, откакто ние сме тука, и всеки един лагер говорим едно и също. Мисля, че вече те много добре знаят какво виждаме ние като отношение към национален отбор, като поведение в самите лагери, и се получава все по-добре и по-добре. Но това е един процес, който е много дълъг в футбола. В някои страни казват, че продължава до 2-3 години. При нас е още по-трудно, тъй като ние работим с тия момчета няколко дена само преди матч. Аз, примерно, ще ви кажа, че не ми харесва физическото състояние на половината. Виждате колко, на колко хора от Холандия им се схванаха краката. Ние имахме 3-4 схващания, верно. Това пък говори друго, че отиваме до максимума, нали, на възможностите си, но може би трябва да ги дигнем още повече. Но другото е по-важно, момчетата са убедени, или аз ги виждам как тренират, или как се отнасят вече към лагер сборовете и към национални отбори. Това ме радва до някъде, но това е много малка крачка напред. Трябва много. Продължавате. Аз лично бих тук на предната пресконференция дори си позволих да кажа някои неща за така наречените по-млади футболисти, макар че и това не ги делим на млади и на стари. Като че ли бонусите, които получават и в клуба, и навсякъде, са малко повече. Те трябва още повече да се борят за местото си в отбора.